съм Пламен Герганов и днес ще ви представя гадулката. Гадулката е български народен инструмент, струмен, лъков, който много прилича на цигулката, обаче е доста по-стар от цигулката като происход. Направен е от цяло парче дърво. Тук виждате задната част, която се нарича корпус. По принцип гадулката се прави от твърда дървесина, която трябва да издържа на метеорологични условия, на изсъхване през годините и да бъде доста звучна. Материалът, който се изработва корпуса, е явор, черница, орех. Гадулката има крушовидна форма, както виждате. И стандартната гадулка е с дължина около 80 см. В горния край се намират ключовете, които са сложени върху грифа. Това е грифа на гадулката. Ключовете представляват дървени заглавки, на които се навиват струните, както при другите струнни инструменти. При цигулката. При гадулката струните са доста твърди и затова те се навиват посредством ключ приспособление, с което има възможност да се упражнява този натиск, за да се навива струната и да се повишава или понижава тона. Най-често използваната гадулка в България е триструнната гадулка или така наречената тракийски строй гадулка, която е настроена на тоновете ла, ми, ла. Ла от първа октава, ми от първа октава и ла от малка октава, които са разположени в формата на триъгълник върху грифа и се опъват до долния край, където се намират другите части, за които ще говоря сега. В долния край струните са закачени на струнник. Струнникът е направен от животински рог, обработен специално. И струните са закачени, като в долния край са заглавни, а в горния край се навиват с ключовете и по този начин се получава настройването. През една трета от дължината между долния и горния край има една дървена пръчица, която се нарича магаренце. Върху това магаренце лягат всички струни и благодарение на това отзвучават, като служи като подпора и като точка, от която се измерва горе-долу разстоянието между ключа, който е навито, и магаренцето, на което е облегнато. В долния край на гадулката има два отвора, отвътре е издълбано. И тези два отвора се наричат резонаторни отвори. При вибрирането на струните звукът се движи вътре в корпуса, след което излиза навънка и отзвучава. За да може това да се случи обаче, ето тук вътре, в дупката, се вижда, предполагам, една малка пръчица, която се нарича душичка. Тази душичка служи хем за подпора на магаренцето, хем и да придвижва въздуха, звука, който се завихря от вибрацията на струните, преминава през дупките и след това излиза навън като резонанс. В горната си част върху корпуса е залепена дъска. Тя е доста тънка, от лек материал е направена и нейната функция е да вибрира и да отзвучава. Подгласниците са 10 на брой. Може да бъдат и повече, в зависимост от майстора, който е произвел гадулката.
различните майстори дават различен брой подгласници, но желателно е да бъдат не по-малко от 10. Каква функция имат тези допълнителните струни, на които не се свири? Те се намират по-ниско от височината на самото магаренце като главни струни, тези трите, на които се свири. Останалите имат функцията да отзвучават или да подпомагат тонове, които са глухи в звукореда при свиране на гадулката. В долната си част гадулката има една излетина, която се нарича пъп. Този пъп е поставено едно закривено пиронче, което служи за прикрепване на инструмента към специален колан, който позволява инструмента да бъде изправен и неподвижен по време на свирене. Гадулката се придържа в лявата ръка, като пръстите трябва да бъдат, четирите пръста, трябва да бъдат свободни да се движат по струните, а палеца има леко изкривена форма, за да може да придържа китката и дланта към грифа на гадулката. На отделните струни се свири с различно вид поставяне на пръстите. На ла, първа струна, пръстите се поставят странично или струната се натиска от страни, като показалеца натиска с помощта на ноката странично поставен. Същевременно е подпрян съвсем леко в корпуса, който е отстрани или грифа. Следващите пръсти се подреждат в страни и те натиска струната странично, като в долния си край, възглавничката на пръста, се подпира в дървения гриф, а натискането на самата струна става чрез странично натискане на пръста. На следващите струни, на втората струна, се натиска с помощта на възглавничката на пръста или крайната мека част, която е фалангата. Същото е и за третата струна, ла от малка октава. Какво означава натискането на струните? Натискането на струните означава, че по този начин се прекъсва дължината на струната. При прекъсването дължината на струната, той остава по-висок. Или, ако приемем, че от тази точка до тук, дължината, която е на струната, е тон ла. Ако прекъснем с известно разстояние, тонът става по-висок. Това е празна струна. След като прекъснах струната, съответно разстояние, тона става по-висок и по този начин се образуват отделните тонове, които се нагдулкат. За разлика от другите струнни инструменти, които са познати, цигулка, китара, гадулката е единствен инструмент, който струните се натискат не към грифа или към корпуса на инструмента, а се натискат буквално във въздух. По този начин самият изпълнител може да прави доста разновидности или да прави доста промени в самата мелодия по време на свирене, имайки предвид, че натиска може да бъде по-силен, може да бъде по-лег, тогава самия тон може да бъде с увеличение по-малко от половин тон, дори четвърт тон. Част на гадулката, за която няма как да не разкажа, това е лъкът. В момента аз използвам лък, който е от малък контрабас, но гадулковия лък е със същите части, със същите функции, с абсолютно всички детайли, които са по този лък. Има една дървена пръчка, която е закривена в горния край.
Тази дървена пръчка се изработва от много гъвкаво и жилово дърво, за да може да издържа напъна, който е на космите. В единия край е заострено и затова се нарича връх лъка. В другия край лъкът има една машинка, която е на резба и влиза в улей. Тази издатина, това парченце, се нарича жабка. Тази жабка има също резба и като се навива машинката посредством резбата, тази жабка може да се движи назад и напред и по този начин обтяга или отпуска космите, които са закачени в двата края. Космите са залепени по специален начин, от майстор се правят, не може всеки да го постига това нещо. Подредени са и това са косми от конска опашка. Специално обработени, за да бъдат хем издръжливи, въобще не миришат. При поставянето им те се подреждат по специален начин. А ако се погледне структурата на самия косъм, в лабораторни условия може да се види, че отделно всеки един косъм има малки пъпчици и тези пъпчици спомагат при втриване на космите в струните, струните да вибрират и да образуват тоновете, за които са предназначени. За различните видове струнни инструменти се използват различни видове колофон. Колофон е една специална смес, която е вид смола. Представлява твърда смолиста, твърдо смолисто парченце, което гадуарите използваме колофон, който е за цигулки. Има и такива, които са за виола, защото при виолата космите са с различна структура, малко по-дебел косъм, и се използва друг вид колофон. Това си е специална индустрия, купуват се. Колофона се втрива в космите. Съвсем бавно. И по този начин космите увеличават своята функция да бъдат в сцепление с струните и тона да се чува по-добре и да отзвучава по-силно и по-качествено. Това беше гадулката. Благодаря за внимание.